Дърво, че ми пада от чашата, че ми пада от чашата, у виното. Отговаря два гълъба, ние не сме два гълъба, а ние сме два ангела, допратил ни сам си Господ. Да отрежеш божур дърво, та направиш райоврати, та направиш райоврати, райоврати прозорци. Скочи може да поможе, къде стане установахме, къде Бога боговахме. Отидохме наш домакин, заварихме го да даде и да тие и на Бог да се моли. Бог да му прати юнаци коледари. Бог му прати юнаци коледари, речете си мой дружина. Амин. Амин. Браво, момчета. Научили сте добре и молитвата. И песента. Екстра. Браво, представете си идеално. Още сме Ще стигнали до компютрите. Братче, как ти слагаш, но те не влизат. Такива колачета. Но те се зашмуриха близките, вече е тази по-време. Казали бял? Добре. Година пали да дойдете? Ще дойдем, разбира се. Аз излизам напред. Стана мине, Господине, Тебе пеем домакине, че Ти да добри гости, коледари. Ще се разтовари. Това на не ли? Да, айде. Много добър. Горанчо, да. Горанчо е добър, ти го познаваш. Хубава група. Има ли коледари, бе? А, така. Това е най-важното. Хайде, момчета, всичко благодаря. Лека вечер. Лека. Ти, дай ли коледарите?